Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Христос воскрес! Пожелавам на всички да сте здрави като бореци и да нагъвате козунак до откат. Продължава да не е ясно кога ще се подновят мачовете от топ първенствата. Федерациите дават едни дати, после отменят тези дати. За последно от УЕФА казаха, че Шампионска лига и Лига Европа трябва да се доиграе до края на август, но дали ще е така? Нямам никаква представа. Ясно е само едно. В следващия месец мачове от топ първенства, че българското няма да има, така че не ни остават много избор, освен да се върнем отново към архивите на Шампионска лига. А там има много интересни неща. В днешния епизод ще се върнем към сезон 2011-2012, защото той събра най-много гласове. Правим един много бърз преглед на нещата от предния сезон. Барселона са спечелили последно издание на Шампионска лига, след като на финала са победили Манчестър Юнайтед с 3-1. Може би много от вас помнят, за финала Митко Барабатов беше оставен извън групата от сър Алекс Фъргюсън. Ако го беше пуснал тогава, може би щеше друго, но минало за минало. Порто са спечелили Лига Европа, след като на финала побеждават Спортинг Брага с 1-0. Голът вкарва Фалкао в края на първото полувреме. Треньор на Порто е Андре Виеш Боеш, който изкарва само един единствен сезон на чело на Драгоните. Какъв сезон обаче? Печели купата на Португалия, става шампион на Португалия без нито една загуба и печели Лига Европа. Мнозина по това време сравняваха Виеш Боеш с Жозе Мориньо. И за да бъде сравнението пълно, през юни 2011 година Виеш Боеш напуска Порто и отива в Челси. А негов помощник става Роберто Ди Матео. Насочваме се към Шампионска лига сезон 2011-2012. Естествено започваме с българския отбор. По това време Литекс са шампиони на България и те ще пробват да пробият в тези прословути групи на Шампионска лига. Оранжевите започнаха от втория квалификационен кръг и трябваше да играят с черногорски шампион Мугрен. Нашите се класираха напред след две победи, 2-1 в Черна гора и 3-0 в Ловеч. В следващия кръг Литекс трябваше да играе с Висла Краков. С тях обаче две загуби. 1-2 в Ловеч и 1-3 в Полша. И така след общ резултат 2-5, Литекс отпадна и ние отново останахме без отбор в Шампионска лига. Продължавам към първия плейофен кръг, откъдето стартира отборът на Байерн Мюнхен. Понеже предния сезон бяха завършили на трето място в Германия, на цели 10 точки от шампиона Борусия Дортмунд. Байерн трябваше да играе с швейцарския вице-шампион Цюрих. Баварците нямаха никакви проблеми, две победи, общ резултат 3-0 и си влязоха в групите на Шампионска лига като пичове. Там Байерн Мюнхен попадна в една компания с Наполи, Манчестър Сити и Вилерял. Тимът на Юп Хайнкес спечели групата без никакъв проблем, като дори си позволи да загуби в последния матч от Манчестър Сити. Челси пък се падна в една група с Байер Леверкузен, Валенсия и Генк. Лондончани също нямаха проблем да завършат на първо място в групата и да продължат към осми на финалите. Интересното от този сезон беше, че финалистът от миналата година, Манчестър Юнайтед, не успя да излезе от своята група, в която беше с Бенфика, Базел и Оцелу. Това определено си беше изненада. На осми на финалите Байерн Мюнхен се падна с швейцарски шампион Базел, а Челси трябваше да играят с Наполи, които завършиха на второ място в групата на Байерн Мюнхен. Първият матч между Базел и Байерн Мюнхен беше в Швейцария и домакините успяха да победят с 1-0. Това леко шокира всички, защото баварците имаха много силен състав и определено бяха фаворит, но на реванша 2 гола на Рубен, 4 гола на Гомес, 1 на Мюлер, нито един във вратата на Нойер, който прави 7-0. И с общ резултат 7-1 Байерн Мюнхен полетя напред. Челси загуби с 1-3 първия си осми на финален матч срещу Наполи. 10 дни преди реванш обаче Виеш Боеш беше освободен. И на негово място временно застана асистента му Роберто Ди Матео. Това ще се окаже изключително важен ход от страна на Абрамович. Защото на реванша Челси успя да стигне до 3-1 в редовните 90 минути и да вкара матча в продължение. В първото продължение Иванович успя да добне един гол, във второто нямаше голове и така Челси победи с 4-1, общия резултат беше 5-4 и лондончани се класираха напред. Искам да направя две вметки. Първо, на осми на финалите Барселона разнебити Байер Леверкузен с 10-2 общ резултат от двата мача. Лео Меси успя на реванша да вкара цели 5 гола. Общо 6 от тези 10 бяха негови. Втора вметка. Милан игра с Арсенал и пак беше на път да загуби преди една от 4 гола. В Милано росонерите бяха победили с 4-0, в реванша обаче Арсенал водеше с 3-0 на полувремето. Но четвърти гол така и не падна, Милан си отдъхнаха и продължиха напред.
На четвъртфиналите Байер Мюнхен се паднаха с Олимпик Марсилия, които бяха отстранили Интер, а Челси трябваше да играе с Бенфика. Немците биха на два пъти с по 2 на 0 и се класираха на полуфинал. Челси също постигна две победи, 1 на 0 в Португалия, 2 на 0 в Лондон и с общ резултат 3 на 1 продължиха напред. В другите два четвъртфинала Барселона отстрани Милан след 0 на 0 в Милано и победа с 3 на 1 в Барселона. А Реал Мадрид нямаше никакви проблеми срещу кипърския Апоел и ги елиминира след общ резултат 8 на 2 в двата мача. Между другото, през онзи сезон Апоел бяха приятната изненада в турнира. Те стартираха от втория квалификационен кръг. Отстраниха последователно албанския Скендербел, Слован Братислава, Висла Краков, отборът, нали, който изхвърли Литекс от Шампионска лига. После се панаха в група с Зенит, Порто и Шахтьор Донецк и дори успяха да я спечелят. На осми на финалите играха с Лион, размениха си по една победа с 1 на 0, но ги отстраниха след изпълнение на дуспи. И така се стигна до четвърт финала с Реал Мадрид и щеше да бъде наистина скандално, ако бяха успяли да ги отстранят и тях. Но наистина направиха много добър сезон в Шампионска лига. На полуфиналите Реал Мадрид се падна с Байер Мюнхен, а Челси с Барселона. Възможността да видим испански финал си беше абсолютно реална. В първите мачове обаче Челси победи Барселона с 1 на 0 след гол на Дрогба, а Байер Мюнхен взе предина на Реал след като ги победи с 2 на 1. В реваншите Роналдо вкара два бързи гола в 6-та и в 14-та минута. Рубен върна един гол и редовните 90 минути завършиха 2 на 1 за домакините, което вкара мача в продължение. Там голове нямаше, при дуспите Шави Алонсо вкара, но Роналдо, Кака и Рамос пропуснаха за Реал. За Байер Мюнхен Крос и Филип Лам изпуснаха, но Алаба, Гомес и Швайнштайгер вкараха, което означаваше, че Байер се класира на финала в Мюнхен и ще си бъде домакин. Барса поведе на Челси с 2 на 0 в реванша след голове на Бускетс и Иньест. Между двата гола Джон Тери обаче си изкара червен картон и направи задачата на сините изключително трудна, защото те трябваше да отиграят мача с 10 човека. В края на първото повреме обаче Рамиреш успя да върне един гол за гостите и така да покаже, че отбора няма да се даде без бой. В началото на второто повреме обаче Барса получи шанс да вкара трети гол, след като съдията свири доспа за тях. Зад топката да стана Меси, който се засили и дубна топката право в горната града. Барселона продължаваше да натиска, но гол така и не падаше. Чех спасяваше каквото може, а Меси удари и още една градичка, този път странично. И така се стигна до 90-та минута, когато Фернандо Торес, този нападател, който отиде в Челси с свръх очаквания, големи надежди, че ще вкарва стотици голове, се измъкна на контратака и вкара за 2 на 2. По този начин шампионът от последното издание на Шампионска лига беше отстранен, а Челси се класира на финала в Мюнхен. Излишно да казвам, че Байерн беше абсолютният фаворит, макар че Челси изобщо не трябваше да бъдат подценявани. От едната страна бяха Ноер, Рибери, Робен, Лам, Мюлер, Швайнштайгер, Марио Гомес, Тони Крос. От другата обаче имаше един отбор с Чех, Ашли Кол, Давид Луис, Лампард, Мата, Кехил, Дрогба. Да не го забравяме, матчът започна и съвсем логично Байерн като натиснаха. Атаки, удари, атаки, удари. Гол обаче така и не падаше. До 83-та минута, когато Томас Мюлер все пак успя да пробие тази английска стена, която в случая беше чешка, защото, нали, Чех пази. Целта на Байерн Мюнхен беше просто да не пуска гол в следващите 10 минути. Да, но в 88-та минута при единствения корнер за Челси в този матч, само ще направя една вметка, че Байер Мюнхен имаха 20 корнера този матч, при единствения корнер този матч за Челси Мата центрира и Дидие Дрогба изравни. Продължението отново започнаха по страхотен начин за Байер Мюнхен, защото Дрогба фаулира Рибери в своето наказателно поле и съдията свири дуспа. За топката застана Рубен. Би обаче Чех спаси. Голове в продължението не паднаха и се стигна до дуспи. Филип Лам изпълни първата дуспа за Байер Мюнхен, би и вкара. Ноер обаче спаси първата дуспа на Челси, изпълнена от Хуан Мата. Марио Гомес вкара за Байер Мюнхен и така баварците поведоха с 2 на 0. Давид Луис обаче вкара за Челси. Самият Мануел Ноер вкара трета дуспа за Байер Мюнхен. Лампард също вкара за Челси. И дойде ред на Ивица Олич. Той би, но Чех спаси и ето, че се появи надежда за обрат. Ашли Кол вкара за Челси и така резултатът при дуспите беше изравнен 3 на 3. Петата дуспа за Байер я би Швайнштайгер, който удари града. И дойде ред на последната дуспа. Дрогба трябваше да бие. Ако пропуснеше, дуспите щяха да продължат. Ако обаче успееше да вкара, купата отиваше при Челси. Дрогба би и цял Мюнхен потъна в
тишина. Крещяха само футболистите на Челси и феновете в синьо, които бяха заели местата си на Алианц Арена. Купата беше за Челси. Роберто Ди Матео, човекът, който беше поставен временно начело на отбора, спечели първата и за сега единствена купа от Шампионската лига за Челси. За награда Ди Матео получи постоянен договор, но както знаете, в Челси не държат много на тези неща и няколко месеца по-късно той беше сменен от Рафа Бенитес, но там и това е друга тема. Да не задълбаваме. Година по-късно Байерн все пак успя да спечели Шампионската лига, след като на финала успя да победи Борусия Дортмунд. Но това е история за друг епизод. Ако това видео ви е харесало, дигнете един палец нагоре, дръснете в коментарите какво е вашето мнение за този финал, както и за кой сезон да бъде следващото видео. Благодаря на всички, които са в отбора. Аз съм Боби и не мога без футбол. Знам, че и вие сте така. Затова пазете се и до следващия път.